най-хубавото място за мен, най-спокойното място е музикалното студио. Когато отида в музикално студио, се чувствам се едно, съм си вкъщи. С твоя дъх ти жигосваш всяка дума в плата. Аз не искам тази тиха самота. И галеща сълза пронизваме в нощта. Тя няма нужда от представяне. Теди Кацарова е една от най-обичаните и успешни български певици. Родена е в София, в семейството на Силвия и Милчо Кацарови. Кариерата й започва на 16 годишна възраст. През годините Теди създава десетки песни, с които радва почитателите си. Тя споделя, че обича да пътува, като любимата й дестинация е Тайланд. В рубриката «Жените на България» красивата изпълнителка разказва за своя старт, за постигнатото през годините и откровено разкрива свои емоции и чувства. Здравей, Теди, изключително ми е приятно да те видя на живо, да разговаряме и да участваш най-вече в Жените на България. Благодаря ти за което. И аз благодаря много за поканата. Имахме много хубав разговор с тебе предварителен, така че почти всичко си казахме. Казах, сега ще повторим. Сега може да го повторим. Нещо, за което обаче не успяхме да поговорим. Как се промени жената Теди и певицата Теди от създаването на Кадифе до сега? Ами много. Минах през много катаклизми в живота си и много започвам от начало, започвам от нулата. Защото когато така в апогея си около 2000-та година, 2001-та се преместих да живея в Скандинавия с тогавашния ми съпруг. И реално много млада направих една крачка такава, дето беше сложна и беше много рискова. Сега като се замисля, с много лека ръка съм казала чао на всичко, което съм постигнала тогава, защото от 15-та ми годишнина до 21-та страшно много неща бях направила в кариерата си или с образование и така нататък. И тогава някакси всичко беше за мен, а и по принцип си мисля по-лесно. Тогава нямаше тези социални медии, нямаше толкова много телевизионни канали. Имаше така една реална възможност човек да създаде хубава кариера, да се чува българската музика. Тогава беше апогея на българската поп-музика и смятам, че тогава успяхме всички ние от тези години да направим име, което и сега, слава Богу, нали, да ни храни и да може да го поддържаме. Разбира се, това е цената на много труд. Но аз съм щастливка, защото въпреки тези 9 години, когато така, за съжаление, се разведох и поискам да се върна обратно в България, успях да възстановя кариерата си с много труд, много повече труд. И сега виждам, че е толкова сложно за млад изпълнител да пробие. Струва ми се почти така невъзможно за тях да години наред да задържат работата. И понякога път ми е мъчно, защото имам така шанса и голямата привилегия да бъда канена като жури на детски конкурси из цяла България. Такива таланти има. Вярно е това, наистина. Имаме уникални деца. И какво да им предложиш на тези деца? Ако имахме шанса да се върти повече българска музика, наистина по медии и радиа, те щяха да имат мотивация да се развиват. А сега те се сблъскват с много големи трудности. И това, което всъщност е най-лошото в нашия бизнес, е, че трябва да си готов да инвестираш много пари. Защото без средства вече ги няма тези големи компании, които, нали, постоянно инвестираха, защото сега продажбите са съвсем различни. Вече не са на физически CD-та и касетки, както аз изпомням едно време. Продавахме много и вече всичко минава през телефона и като че ли се обезцени. Има го този момент, да. Всичко, когато е лесно поднесено, се обезценява.
Да, и въпреки, че тази година така имах шанса да бъда част от едно много голямо турне Обич и песен. Евгений Боянов е човека, който с много голям хъст го прави всяка година и събира певци от, мога да кажа, най-големия ранг в България. И за мен беше много голяма чест да застана и до Диана Експрес, и до майка ми, до Йорданка Христова, която обожавам, в миналите формати преди 2 години. Тони Димитрова, изключителна е. Толкова много ги обичам. Имахме, когато стартирахме с това турне, пак Обич и песен, то беше само за жени. И беше много хубаво. Беше една такава силна женска сила. И Майя Нешкова, Мими Иванова. Всички са толкова, как да кажа, дори Нелина беше в нашия формат. Толкова са мили, толкова са... така, много е хубаво, когато има една позитивна енергия. И другото, което забелязах, освен че във всеки град беше абсолютно пълно с толкова много публика, публиката беше от всички възрасти. Най-маничкото детенце, нали, до неговата баба, която е с него, до, нали, млади хора, хора на средна възраст. И си мисля, че това е силата на музиката. Да бъде непреходна, реално. Да обединява, да. И да успява да ни помогне в най-тежките моменти, тогава, когато ние буквално сме загубили сила, загубили мотивация, депресирани. Ти помниш, когато имаше COVID, ние реално това беше единственото ни спасение. Музиката и филмите и още изкуствата. С това успявахме да балансираме 2 години. Всъщност ти спомена пребиваването в Скандинавия. Вярно ли, че Финландия е най-щастливата държава? Какво усещане имаше, докато си там? Така я определят. Това, не знам, те сигурно си се самоопределят, ама да, не мисля, защото там е най-голям процент на самоубийства. Така, не мисля, че щастлив човек би посегнал на живота си. Ми, честно казано, аз не, за мен годините в Финландия не мога да кажа, че бяха много приятни, защото хората са супер изолирани. Аз не мога да си представя да живея в къща, в която съседа ми да е на няколко километра и да не мога една сол и захар да поискам, деца вика, като закъсаш, да не можеш да си кажеш с никой нищо. Да, абсолютно. Чакаме точно определения час и ден в месеца, в който ще се срещнем с неговите родители на бившия ми съпруг. Това също беше малко трудно за мен да го преодолея, като знам нашия менталитет какъв е балкански. Аз сега съм много щастлива, че с Ян чехите са като нас. Оказаха се топли, гостоприемни. Виж, за Чехия бих казала, че може да се нарекат щастливи хора и щастлива нация. И живеят в красота, в чистота, в подреденост и същевременно с това със същия менталитет като нашия. Там винаги, като отидем, ни чакат едни огромни трапези, баща му готви уникално, майка му, кучето плува в басейна, нали? Там е точно както сме, толкова както сме нас, си ние. Нали? Да, да. И те идваха и в България и страшно много им хареса. Така че, не знам, аз съм човек свикнал да заобиколен с хора. Не мога да си представя да съм сама, нали? Аз съм... Да, обичам моите моменти на самота, но да живееш постоянно сам, това също смятам, че не ти помага до никъде. Нали, би трябвало да можеш да обменяш енергия с хората, нали? Особено пък ние от сцената, ние много искаме да даваме и приемаме. Това е нашата работа, това е нашето призвание. Точно така е, много си права за това. Като говориш за Ян, така очите блестят. Романтична ли си? Как се възприемаш? Ами започнах да ставам романтична покрай него, защото човек, като живее един развод, романтиката рязко приключва и започват едни битовизми такива. Но с него, да, много ни интересно се запознахме във Варна, в дискотека. То не е интересно, то е клише всъщност. Но това, може би, с което той ме спечели, че аз години наред след развода не можех така да се доверя почти на никой, защото, не знам, имах някаква стена. И когато с той дойде при мен като
човек към човека реално, нали, той не знаеше нито коя съм, нито каква съм, нито нищо, все пак чужденец в една държава, запознаваме се. И аз си се почувствах като там назад годините тинейджърските дискотеки, нали, и си казах, боже, колко е хубаво, нали, човек да, да се върна малко назад. Се върна да. Назад. И, и така, и после много бързо се развиха нещата. За мен той е много смел, защото си буквално остави всичко, за да се дойде да живее при мен в България, уредения си живот. Хубавото е, че и той е преживял развод, така че и той има изпитал, може би същата болка, каквато и аз. Казват, че стресът от развода се равнявал на стрес от преживян на катастрофа с кола. Така че да, най-вероятно това прави ни белези в сърцето и душата, но затова сме тук, за да се учим как да преодоляваме и да ставаме по-мъдри. А аз съм сигурна, че това те е направило много по-силна и по-независима. Ох, ти приказките с... Може да е банално, но винаги няма как. Ами не знам, минаха ми младежките хубавите години, ми минаха в... Да, ма какво ще кажат хората, ма кой, какво, защо да. Се заради тия хора живеем, пък всъщност наистина... Нали? Какво казаха хората? Какво казаха хората? Да. Спомням си, че в началото, когато нали, имаше... Започна да се говори за мен, че имам връзка с чужденец от Скандинавия. И имаше заглавие, бяха написали. Теди Кацарова ще се омъжи за финландеца на Куково лято. И като направих сватбата 2001 и татко каза, е, сега напиши изявление. Куковото лято дойде. Така че, ма, не знам, да, по някой път ни е забавно, по някой път не е толкова. Но, да, много са нещата, които се случиха, но сега, слава Богу, с целият опит, който сме имали двамата, сме доста по-балансирани и спокойни. Сега чакаме с нетърпение нашата азиатска почивка отново, която сме си на... Да. Яни я чака цяла година да отиде да кара сърф в Виетнам и в Тайланд. Чудесно пак, звучи, тази чудесно. Година. Ти да. Си посещавала Тайланд? Много пъти. Аз съм влюбена в Тайланд. Той не е толкова. Той и заради мене сега в Тайланд пак ще бъде. Той си обича най-много Индонезия. Но наистина тази хубава енергия, която усещам там. Не знам, тези хора са като спуснати отгоре. Аз толкова усмихнати и благи хора. Нали, рядко съм виждала, както в Тайланд. За толкова пъти, в които съм била, не съм чула никой да повиши тон, нито да е намръщен, нито да... Те са вечно усмихнати. Ех, това ми се иска, ако мога да го открадна и да го имплантирам в нашето общество. Защото ставайки усмихнат, някак си денят ти е по-хубав, всичко ти е по-хубаво. Като отидеш да си купиш някакъв плод или да ти изцедят нещо, сок да ти направят или да ти един кокосов орех дори, те са усмихнати. И за пореден път си доказвам, че парите не са... Ние с Ян много обичаме този тип почивки, дето са малко хипи, с моторчето, нали, с шалвара. Цяла ваканция мога да изкарам с един шалвар и с един бански, нали. Но то за това отиваш на почивка. Честно казвам, не съм фен нито на, нали, на толкова луксозните почивки, нито на... Обичаме повече да бъдем, да се слеем с това, което е наистина там естественото и естествените хора. Нека си така повече усещам. Но това е, разбира се, мое решение, нали, негово. Това споделям го напълно. Разкажи ни малко повече за професионалния ти път за в бъдеще. Какво правиш в момента? Какво планираш за в бъдеще? Ами, много неща... Много неща се появиха тази година. Това беше, може би, една от най-динамичните ми лета. Наистина нямах никакво време за почивка. Което за мен пък е супер, защото аз повече съм работохолик, отколкото предпочитам лятото наистина да работя много. И това, което сега предстои, всъщност аз вече го стартирах, една много така голяма стъпка за мен беше да съм част от вечерното шоу на Българска национална телевизия и съм много благодарна на Тончо Токмакчиев, че ме покани. Защото наистина години наред съм си мечтала да имам нещо свързано с телевизията. Най-хубавото е, че съм заобиколена от млади музиканти, едни прекрасни момчета.
които, освен че творят, единият от тях, Мъро, който е бас-китариста, той пише изключителни текстове. Ма наистина политическа сатира, която последствие ще чуят хората. Много е хубаво, когато имам досег с младото поколение, нека така да го нека. Те казват всъщност какво може да се промени в нашата държава. Те са нашето начало, нали? И ако искаме нещо да успеем да променим, трябва да се слушаме в това, което те имат да кажат. Те имат много какво да кажат. И това, че ни се даде пък шанс, същевременно с Българска национална телевизия, за мен е много важно, защото там имаме една платформа, в която наистина може да кажем какво мислим, макар и с леко намигване. А пък винаги си мисля, че, нали, както говорихме, музиката е най-лесния така, предавател на това, което имаш да кажеш. И това за мен беше много така голяма... Много мислих дали да го приема. Много голяма стъпка, защото, нали, когато си в телевизията, трябва да си много внимателен. Какво прокламираш? Защото всяка грешна стъпка може да ти коства кариерата. И екипа е разкошен. За първи път ми се случва да съм заобиколена с толкова позитивни хора, наистина. И предстои ни така, един много голям концерт, който е 50 години на сцена на майка ми и 70 години юбилей отново празнува на сцена. Там ще сме много хора. Хубавото е, че тя ще го празнува с приятели, актьори. Освен Тончо Токмакчиев, Камен Воденичаров, с който подготвя на голяма изненада, Жоро Мамалев, Виктор Калев, много, разбира се, Дичо, Васил Найденов, много са огромни имена и си мисля, че ще е нещо много хубаво. Много хубаво. Можеш ли да обявиш датата още или изчакваш? 4 ноември. Чудесно. Чакаме с нетърпение. 4 ноември ще е един много голям празник за нас, защото това е празник на нашето семейство, разбира се. Доста време навивах татко да излезе да пее и ще излезе. Чудесно! Това пък съвсем да. Каза ми да. Ай, сега от тук, от телевизията му казвам да не си забравиш обещанието. Вече е записано, така че край. Няма мърдане. Да. Така че ще бъде много хубаво. Аз съм много въодушевена с изключителен бенд отново. Едни от най-добрите музиканти на България ще са заедно с нас на сцената. Това са нашите емоции, това е нашия живот. Честно казано, ако трябваше да избирам, не бих избрала друг живот. Това е. Да, много ми беше трудно през годините, като дъщерята на кораба. Но, както вече казаха, ти стана флотилия. Казвам, добре, щом съм флотилия, нещата са тръгнали в добра посока. Да. Предполагам, че не ти е било лесно. Да, много пак, трудно ми беше. Тази известност, която са бяха придобили твоите родители по това време. Ами те и сега. И сега също, да, но когато си се родила, нали, може би и когато си започнала да пееш. Да, в интерес на истината, аз нямах никакво желание да ставам изпълнител. Обаче, то някакси, не знам, толкова бях израснала покрай този живот, че то те тегли абсолютно естествено и ти не можеш да избягаш. Ако, според мен, ако си в семейство на златари, разбира се, че ще станеш златар. Нали? Най-вероятно. Най-вероятно, нали? Защото ти си по цял ден от дете попиваш всеки един момент. И до сега най-хубавото място за мен, най-спокойното място е музикалното студио. Когато отида в музикално студио, се чувствам се едно, съм си вкъщи, много интересно. Там мога да живея, да спя, да ям, нали, всичко в музикалното студио. Просто такова огромно спокойствие ми донася дори миризмата на техниката, защото всъщност съм била в количката с родителите ми, когато са записвали албума си там в Българското национално радио. И може би не знам за това, майка ми казва, ти толкова обичаше да ти не можехме да те събудим, нали? Ти си спеше толкова спокойно. Била си спокойна, да. Да. Точно това показва, че може би това е твоя път наистина. Явно, правилно да. Си го избрала. Да, защото години наред първо мислех, че ще стана велика балерина. Не станах, защото бях дебелшка, както баба каза. И след това смятах, че ще стана художник, защото все пак това е образованието ми. Но не знам.
не се получи. А рисуваш ли? Ами, честно казано, по време на пандемията реших, че ще направя велики неща, нищо не ми се получи. Така че загубила съм и това. То човек трябва постоянно да... Постоянно трябва да тренираш, да. Като със всяко нещо, за да станеш добър, трябва да много работа. Ако смятат, че много обичам някой да ми каже, е, какво ти е сега на тебе? Какво излизаш и пееш? Ма викам, заповядай, ето ти микрофона, излез и пей. И когато дойдат на концерт, и когато видят цялата, всичко това, пътуването, целият този труд, часовете, дните, които прекарваме, когато трябва да снимаме, много често в много тежки условия, нали? Аз, за мен, може би, една от най-сложните професии е актьорството. Това, което те се сблъскват, тази огромна дисциплина, която имат. Те са, както са и спортистите, Ян, като бивш хамбалист, той е бил в национала, ми казва, сега виждам, че вашата работа е същата като нашата, нали? Защото изключително много дисциплина трябва. Аз, например, не ям. Цял ден не ям, когато имам концерт. Нищо не мога да хапна. Не спим, пътуваме много. Също никога, дори да е най-готиното парти, нали, дори да е рожден ден, юбилей и така нататък, ако знам, че на следващия ден имам концерт или имам снимки, или трябва, никога не ходя. Колкото и да ми е мъчно, просто защото гласът е инструмент, гласът е мускул и трябва да си много внимателен. И понеже имах проблеми, нали, все още имам малки проблеми, човек трябва да е много внимателен. Защото ако искаш години наред да работиш, ти трябва да си много отговорен към твоя инструмент за работа. Нали, както спортистите са отговорни изцяло, както, нали, хората, които рубят сърцете си. Така че, въобще, да, разбира се, за всеки един човек на другия професията е по-лесна от неговата, нали? Но не е така. Остани винаги е по-лесно. Но не е така. Но когато си вътре в играта, как разбира се казва? Разбира се, че е много трудно да имаш личен живот. Разбира се, че е много трудно да имаш с тези пътувания, да можеш да поддържаш дома си, нали? Аз обичам всичко да си правя сама вкъщи, нали? И много обичам, когато имам дори малко време, имам някакво хоби, нали, с готвенето, но обичам да правя най-различни видове сладка. И това подарявам на всички приятели. Те си знаят, да, от теди има сладко. Не е лесно. Ами аз много обичам да го правя. Ама да, наистина това ме разтоварва. Но, нали, може би другите, на които им е по-лесно да имат постоянно домашни помощници. Така. Ами, не, аз винаги предпочитам сама да си го свърша. Ако мога, разбира се, ако имам времето. Аз ти благодаря безкрайно за този разговор. Знам, че можем да продължим да говорим с часове. И часове. На мен ще ми е изключително приятно, както винаги. Благодаря ти за много този разговор. Yes. Пожелавам ти много-много успехи за напред и много любов. Основно. И здраве, най-вече. Най-вече.